пък Vue.go по JavaScript. За да сложим един JavaScript, можем на три места да го направим. Тук в header, като напишем ключовата дума script. Script. Чакайте, че нещо не бърках. Ето скрипт. И тук скрипт, тук ще го пишем. Можем в отделен файл да го сложим. Ето JavaScript файл. Или, както ви показах на CSS-а, да го сложим вътре при таговете. Какво ще искаме да направим сега? Един бутон, който като го натиснеш, да изписва някакъв текст на някакъв параграф. Добре, нека първо да създадем един параграф с празен текст вътре и ще му сложим едно ID, което ни се казва параграф. Отдолу ще генерираме един бутон с думата button, type button и на onClick метода какво да прави. Ето сега ще напишем CSS, JavaScript, който ни е нужен. Document get element by ID. Тук си пишем ID-то. Параграф. Точка. И на HTML равно на натисни ме. И затваряме. Това ще ни го напише в параграф. Можем нещо друго да напишем. Това е параграф. Точка от бутона идва. И тук сега си пишем името на бутона, как да ни се казва. И бутона ни се казва натисни ме. И това ще го махнем цялото. Сега защо първото? Е, готово, прави се. Тук напишем параграф бутон на е натиснат. И тук пишем клик on me. Нека да видим какво ще стане. Ето натискаме го и изписва текст. Това е за сега като първи урок. В следващия ще ви покажа как да анимирате квадрати, как да показвате квадрати, да се махат от екрана, да се появяват от екрана. Това е от мен. Довиждане.